Здравейте! Преди 3 седмици успях да изпусна едно тежко желязо върху стъпалото ми. От тогава то се наду, синината дойде подглезена и ме понаболяваше няколко дни. Днес, опитвайки се да направя контрашпиц, усетих, че стъпалото ми опъва от горната страна. И сега вижте как го раздвижих. Повдигане на пръсти, няколко пъти по 10, за да може да загрея хубаво глезена. Като при повдигането на пръсти то не ми причинява болка. Тук поставям кърпичката и издърпвам двата пищяла назад, като избутвам стъпалото напред. По този начин мобилизирам и разтягам ставната капсула. Сега вече, след като ми е загрят кръка, разтегната ставната капсула, имам възможността малко и да позасиля мускулите. Засилването на мускулите е важно както за тяхната релаксация, така и за работата в безболезнен обем. В момента тук аз нямам болка и правя около 10 повторения. Сега ще завъртя стъпалото навътре в супинация и отново ще направя 10 повторения. Това спомага на кръка да се обезболи и същевременно да се натовари, защото го искаме функционален и да не боли. След което ще завъртим навън в пронация, което отново ще натовари кръкът по такъв начин, че всички мускули, които извършват контрашпиц, да бъдат активно натоварени и силни.